Здравейте, приятели! Записвам едно съвсем кратко видео, защото ми се иска да знаете, че най-накрая открихме с моя екип най-добрия начин да добавим за вас знания по психология и да надградим рубриката EgoVision в моя сайт miglena-angelova.com и да представим в писмен вид знанията, които давам в YouTube канала EgoVision. Мислех да правя конспекти на по-важните издания в YouTube канала и да ги публикуваме в сайта, но изглеждаше много зле. Скучно. И сега, когато направихме това, което исках в Telegram, бързам да ви кажа как да се възползвате. Ако сте постоянна част от общността ни в YouTube, вече знаете, повтарям го във всяко видео, защото е важно, ние можем да противодействаме единствено на онова, което осъзнаваме. А за да осъзнаем, е необходимо да знаем. YouTube има много предимства, но не е учебна медия. Затова направихме и канала в Telegram, за да затвърждаваме знанията, получавани по време на консултациите по психология, по време на workshop-овете, които периодично правя, и получавани от видеоматериалите тук. EgoVision в Telegram е изключително полезен канал и той не е просто допълнение. Той е инструмент за самопознание и саморазвитие. За него ме вдъхновиха хората, с които работя в workshop-овете, с които правя психологически консултации, които коментират видеята в YouTube канала. Аз много искам да им помогна да закрепят знанията и победите си. Бих могла да направя този канал закрит и платен в Telegram. Има такава възможност, но на мен ми се иска българите по света и у нас да са здрави, включително и психически. И ако мога да имам някакъв принос, супер. Какво ще намерите само в Telegram? Интерактивни упражнения, това са тестове, рефлексивни въпроси, практики за граници и емоционален интелект. Ще намерите ексклузивни материали, които не публикувам в сайта. Буквално есенцията, графично представена, по теми, които са основни за формиране на здрава психика. Ще намерите също бързи формати, кратки видео или аудио съвети, инфографики, които се побират в един екран. Вярвайте ми, това съдържание не е за изпускане, а на всичкото отгоре е напълно безплатно. Няма да ви врънкам, не сте малки деца. Приятният смислен живот започва, когато е подредена главата. Гаранция. Създаването на профил в Telegram отнема 2 минути. Telegram е безплатен, сигурен, без спам. Ако се откажете, само защото не искате още едно приложение в телефона, ще загубите наистина много. Много. Дори да гледате EgoVision в YouTube, имайте предвид, че тук няма как писмено да дам всичко, което ми се иска да знаете. В Telegram ще получите концентрирано знание, което ще ангажира очите и ума ви и ще ви промени към по-добро. Сигурна съм. Свалете Telegram, ако нямате, въведете адреса, който виждате, или последвайте директната връзка в описанието под това видео, натиснете Join и готово. Не отлагайте, защото ще се натрупат много неща, които е добре да се знаят, а и тяхната последователност също е важна. Всяко решение да работиш върху себе си започва с една малка стъпка, с едно леко усилие. Днес с нас тя е лесна, не пропускайте този шанс. Ако имате въпроси, пишете в коментарите под това видео, аз отговарям лично. До нови срещи в EgoVision. Желая ви динамични, прекрасни и стремителни дни. До скоро!